Ще говорим за криптография на много начално ниво. На това начално ниво, което е необходимо на един PHP програмист да си пусне и си криптира паролите, или на един web developer да си подкара SSL-а. Ще говорим малко за OpenSSL, за симетрични, асиметрични encryption схеми, за хеширане, за пазане на пароли и много други неща. Ще стигнем до цифрови сертификати, какво представляват цифровите сертификати и каква почва имат те у нас, за какво се ползват, какво съдържат, как се верифицират, какво представляват те наречените чейнове от сертификати и всякакви такива интересни неща. И така, да започнем с това, какво е криптография. Криптографията е една ребела математика, дето не искате да се занимавате с нея. Най-вероятно 90% от вас, с изключение на ония високия момък, който е по чек, който го няма, който преподава анализ и ще има Lightning Talk. Искаше цяла лекция, но аз му казах Lightning Talk, защо анализа трябва да се знае за всички програмисти. Това е една друга тема. Криптографията е науката, която се занимава с криптиране на информация. Тоест да кодираш нещо, да го шифроваш на български, така че да може след това да се разшифрова, но само от някакви хора, които знаят някакъв ключ, парола или както я го наричаме. Ползва се навсякъде, когато се логвате в компютъра си и си пишете някаква парола, ползва се криптография. Така, лошите момчета обикновено ползват криптоанализ. Криптоанализа е концепцията да щупим криптографията. Ако ползваме слаби алгоритми, например да направим XOR с софтуни на вашата парола, нали, което е слаб алгоритъм за криптография, това може да се разшифрова. Криптоаналитиците са много добри, сигурно знаете, че по време на Втората световна война там германците са комуникирали криптографски с подводниците, а пък някакви там ги бяха прихванали с криптоанализ. Ето ви един прекрасен пример, само че тогава не се правил това нещо от компютри, а от механични устройства. Това е encryption или кодиране, или шифриране, ами това е, като имаме някакво съобщение, да кажем текст или Word документ, PDF, нещо, да го криптираме така, че само определени хора да могат четат. Обикновено ние не можем да знаем кои са хората, но ние можем да знаем на кои даваме паролата. Тоест, ако някой ви гепи паролата, той става вас. Това е положението, това е слабост на всички системи, които ползват парола. Има и други системи, де ползват пръстов отпечатък, тогава ако някой ви клъцне пръста, той става вас. Всички такива системи имат проблеми, някои се работят с зеницата, на окото и т.н. Абе, да, за сега най-често се използват пароли. Какво е key? Ключа е или някакъв текст, от който се дирайва key всъщност, или някаква поредица от битове. Например, RSA работи с 2048 битови кейове в типичния случай, може и с по-малки, може и с по-големи. Това е поредица от байтове. Понякога ви работите с пароли, когато криптирате данни. Например, може да кажете, я ми криптирай сега, ето е партишън на хард диска, така че като цъкна хикс две точки, да кажем, или малтвам под Linux, черта, dev, черта, не знам си какво си, криптодиск, да ми иска парола. Тая парола всъщност от нея са дирайва key. Тоест, представете си, ако ви трябват 1024 бита, паролата я повтаряш много пъти една след друга и получаваш 1024 бита. Това е един от алгоритмите за derive на key. Така че парола и key са различни неща, но от парола може да получите key. И повечето криптоалгоритми работят с тъй наречените блокови шифри, където те ползват някакъв блок, да кажем 128 байта, и не могат да криптират по-малко или повече от 128 байта. Ако искат да криптират повече от 128 байта, просто слагат два блока един след друг и ги падват. Това е падинг. Да започнем с по-лесната част. Какво е симетрична криптография? Симетричната криптография или алгоритмите с симетричен ключ ползват един и същ ключ за кодиране и за разкодиране. Или с други думи, вратата на повечето стаи ползва един ключ за заключване и от другата страна може да отключи със същия ключ, т.е. един и същ ключ. Това е по-типичният случай, има предимства и недостатъци. Предимствата са, че даваш ключа на някой, той го знае, ти му пращаш меседжа, той въвежда този същия ключ и си влиза. Лошото е, че фанат ли ви ключа, нали, хващат всичко. Това важи при повечето схеми, нали, има сега схеми с плаващ ключ, сигурно сте виждали електронното банкиране, има и не такива генераторчета, нали, те са много по-сигурни, защото това е, там имаме криптография в устройството, криптография също на сървъра и ключа на всяка секунда се сменя. Това са по-сигурните системи, но в нормалната интернет криптография, да го наречем, се ползват такива неща. Как работи симетричния ключ? Имаме съобщение,
имаме ключ, да кажем и паролата, някаква тайна парола, от нея се извлича ключ. Това нещо се смила на парчета, да кажем по 128 байта. Всеки от тия 128 байта минават през блоковия шифър, да кажем Blowfish или AES или RC4, всички тия са блокови симетрични шифри и в крайна сметка излиза нещо. Понеже не всяко входно съобщение е кратно на блока, да кажем на 128, то се падва. Има различни алгоритми за падване, най-простия допълваме отзад с нули. Това ползват някои дефолтните функции на PHP, например. Сега ще покажа едно демо, все пак, как изглежда енкрипшена. Какво сме направили? В PHP може да създадем mcrypt create и mcrypt encrypt. mcrypt е една функция, която тя има там няколко подфункции, която всъщност работи с криптография. Тя поддържа различни. Примерно в случая аз съм казал, ползвай AES256, ползвай ECB, каквото и да е това, ползвай рандомизация и всъщност тая картинка е много упростен вариант на това, което се случва. Първо, вашето съобщение влиза, смила се, криптира се. Окей. Освен това обаче в него, в изхода се записват разни метаданни. Например, това е криптирано с този алгоритъм. Например, след това се записват разни други метаданни. Падинга е ето това. За това нещо отговарят те наречения те PKCS стандарти. Значи има едни стандарти. Public Key Cryptography Standards. Една група в интернет се занимава с тези неща и тя дефинира файлови формати за криптографски елементи. Примерно, както има файл формат за GIF и всички, които четат GIF картинки, знаят на кой байт какво има, по същия начин PKCS стандартите, примерно PKCS 2, PKCS 3, PKCS 11, което е за смарт карти стандарт, PKCS 12, което е за Keystore стандартите, се спазват тия стандарти. И всъщност тази функция в PHP, която аз ви показвам за AES Encryption, работи първо с Initial Vector, това е инициализация за запали алгоритъма, му трябва Initial Vector, както и да е. Това може да го свиете, да го ползвате по този начин. Нали? Това се нарича фасада, патърна фасада, да скриеш сложна функционална за просто заглавие. И в крайна сметка, ето това е криптирането. Сега ще ви го стартирам в браузъра. Направил съм простичка веб-формичка, в която имаме тайно съобщение, парола, криптираме го и когато го декриптираме, получаваме това. Нещо такова може да изглежда едно криптирано съобщение. В случая, криптираното съобщение е бинарно. Но аз когато го извеждам, го минавам през Base64, защото ако не го направя, ще излязат някакви каракацили, които няма да ви харесат. Ето ги каракацилите. Това е, нали, криптирането. Сега тук не се получи, защото аз го Base64 декодвам, преди да съм го енкоднал. Нали? Иска да ви покажа това нещо. Долу-горе криптирането и декриптирането е еднакво. Правим initial вектора, т.е. подготвяме матричката от 128 байта, не знам дали бяха то 128, в която наливаме нещата, то ги мели по някакви гадни алгоритми, много такива, които не се подават лесно на криптоанализ и в крайна сметка продуцира шифрирано нещо. Къде може да ползвате такива неща? Такива неща може да ползвате, когато искате, когато двама участници са си разменили предварително някакъв ключ и искат да си комуникират тайно. Представете си следното нещо. Идваме тук на конференцията и аз ви казвам, ако искате да ми пишете, ето паролата е NACOF 123-115-17 удивително DS подчертавка. Ви запомнете тая парола, аз я имам, вие имате и след това като си пишем, успяваме да декрипнем. Ако декрипнеш с грешна парола, т.е. ето сега имаме паролата и ще напиша, че паролата е равно на парола, добре, не мога да оцеля, е на паролата с някакви неща отзад. Ако декрипнете с грешна парола, ще получите нещо невярно. Сега има начин да проверите дали, аз всъщност игнорвам тук дали е било успешно кодирането, има начин да проверите дали все пак това, което се декодирали е окей или е щупено, но ако декодирате с грешна парола, обзето не се получава входно съобщение. Това е концепцията на криптографията и сега ще кажете, добре ли, ако аз искам да си пиша с Пешо от Нова Зеландия и никога не сме се виждали, как обменяме този ключ, нали? Ами, това е дълбок проблем на съвременната криптография. Решението, което всички ползват, е Public Key Infrastructure, има и други Web of Trust, има и други варианти. Но общо взето няма лесен начин двама човека, които не се познават, да си обменят ключ.
За целта е нужна трета страна, която е доверена и на двамата. Тоест, ако ти вярваш на държавата, казваш, аз събмитвам моя ключ в полицията, другия го тегли от полицията, ако вярваме всички на полицията, значи вярваме. Долу-горе, така работят и документите в България. Ако ви имате лична карта, значи вярвате на полицията. Ако някой ви иска лична карта, значи вярва на полицията. Ако полицията е корумпиран, може да ви издаде фалшив документ. Ако той, който ви издава ключа, е корумпиран, може да ви подмени ключа и да го подслуша. И полицията, разбира се, може да подслуша, това не е тайна. И така, стигаме до асиметричната криптография. Какво представлява асиметричната криптография? С простички думички, криптираш с един ключ, декриптираш с друг. Единият ключ е публичен, слагаш се го на сайта и кажеш: здравейте, приятели, моя публичен ключ е ето тоя. Ако иска някой да ми пише, моля да криптира с публичния ключ, а аз, понеже знам, само аз, private key-а, освен ако не ми гепят лаптопа, защото той все пак е файл и има някаква глупа парола, която го пази. Да, която колко надежно го пази, друг въпрос. Понеже аз имам private key-а, аз мога да декриптирам. Значи схемата е такава. Двойката public private key са криптографска двойка. Ползват се най-често или нормалния RSA алгоритъм, който е измислен там от едни пичове Rivest, те водят курсове по алгоритми в MIT Rivest, не се сещам за имената. Той работи с неразложимост на големи числа. Представете си A по B равна C, където A е 2048 бита, B е 2048 бита и C е 4096 бита. Няма лесен алгоритъм, имайки цялото число, да го разпаднеш на прости множители. Това е една от задачите, за която има награда 1 милион долара, ако някой реши. По бърз алгоритъм. В смисъл, да. И поради невъзможността да се декриптира по единия ключ другия, реално има лесен начин да генерирате два ключа. Public и private. Чрез RSA генерация. Аз ще ви го покажа през OpenSSL. Но няма лесен начин от единия ключ да фаните другия. И така. Какво печелите? Когато криптираш с първия ключ, декриптираш с втория. Когато криптираш с втория, декриптираш с първия. Представете си нещо като хиксор, само че хиксорваш двата като се съединят и хиксорват и разкриват меседжа. Ако хиксорнеш само с единия, става грешно, нали? Ако хиксорнеш само с другия, става грешно. Не е точно така, но е нещо такова. Има варианти с елиптични криви, който се счита за много по-сигурен, доколкото знам това с прости числа малко почва да издиша на моменти, защото хардуера нараства, защото математиците напредват, китайците напредват, даже има един пич българин Димитър Жечев, който е доказал, че криптографията, която не е върху елиптични криви, е слаба. Има световна публикация, сега работи в Microsoft, правил киловете на Windows активацията, ако се сещате. На старите Windows се хакваше лесно, сега става се по-трудно. Примерно на последния Windows да си key генератор няма. Някой има ли? Истински key генератор. Както да е. Малко демо. Сега, между другото, тая картинка е ужасно упростена. Не упростена, а ужасно упростена. Причината е такава. Вие не можете да с един key да криптирате с един публичен key или private key, не може да криптирате големи обеми информация. Истината е, че key-а се ползва, генерира се random key, с него, с public key-а се криптира random key-а и след това този random key се ползва като session key с някаква нормална AES, да кажем, или друга криптография. Тоест, вие не можете 100 мегабайта да криптирате с публичния ключ. Ако го направите, имайки тия 100 мегабайта, с криптоанализ може да излезе публичния ключ. Тоест, това е security risk. Ако те ви знаят, в смисъл, ако ви знаят входното съобщение, ако имат достатъчно информация, могат да направят криптоанализ. Помните ли си, имаше един хакер за zip пароли, zip, знаете, че може да има пароли, който ако имате един от файловете на архива, може да ви изкара паролата много бързо. Защо? Защото той знае, че при този файл с тая парола излиза и този изход. И като направи малко обратна връзка, и излиза паролата. Затова, когато ползвате асиметрична криптография, реално само ключа, който се ползва вече за симетрична криптография, се криптира. Всичко това е опаковано в съвременните алгоритми. Това, което аз ще ви покажа, е отново PHP. Между другото, аз не съм фен на PHP, но криптофункциите ми харесва как са направени много простичко и наистина може и индиец да ги ползва. Какво съм направил? Първо ще ви го стартирам, после ще ви го покажа. Имаме публичен ключ. Публичният ключ има един стандарт,
Begin Public Key. Това е на OpenSSL стандарта, който всъщност май е световен, защото Information Server го ползва, Apache го ползва, Nginx го ползва. Насякъде, където имате SSL, ключовете стоят в някакъв е такъв формат. Това е B64 кодиран, PKCS, не знам си кой номер, стандарт, който съдържа контейнер, който съдържа информация за ключа, в него пише колко бита е, какъв е алгоритъма, как е да се ползва и така нататък. Но в крайна сметка, ето това ви е публичния ключ. Той е публичен ключ, затова се нарича публичен, защото той е общоизвестен. Много хора, особено Linux-джиите, на сайта имат, моля, изтеглете моя публичен ключ. Нали? Тоест, аз на NakovCon си го слагам и това е публично. Публикувам го във вестника, по телевизията го давам. Така. Private Key съответно не е Private, моля, не снимайте. Естествено, аз той го генерах преди малко. Private Key представлява нещо по-дълго. И в него има пак много допълнителна информация. Тоест, той Private Key знае, че е RSA, знае, че е 2048 битов и разни други неща. Ако аз криптирам нещо с това, мога да го декриптирам след това с това. И на обратното. Тоест, ако имам двата, мога да прочета съобщението. Ако имам само единия, мога да криптирам и той, който има втората част, може да го криптира. Все едно, представете си, че имаме една парола и Пешо знае първите 5 букви, Гошо вторите 5. Ако се съединят, нали, ако имаш и двете части, можеш да прочетеш цялото. Но не е точно така. И така, имаме някакъв меседж, да кажем меседж, казваме криптирай, то ми го криптира, получаваме нещо е такова дълго. Това е B64 енкоднато, по PKCS нещо, се представлява един контейнер, в него между друго има доста неща, има дори и рандом елемент. Забележете, че при resubmit това става друго, беше DY, добре, сега е DYD, нали така? При resubmit е нещо друго. И сега ще кажете, как така? С един и същи ключ, кодираме едно и също съобщение и всеки път резултатът е различен. Отговор е, има рандом елемент вътре. Всеки път, когато ви кажете, криптирай с публичен ключ, ето това, се генерира един рандом сесиен ключ. Той се криптира и върху него се пускат цялата криптография. Тоест има рандом елемент вътре. И затова е нормално и е правилно и е странно, ако не е така. Нали? Много хора си мислят, че трябва да следват тази картинка. Не, тази картинка е грешна. Тоест тази картинка е прекалено упростено нещо. Все едно някой да ви каже, пъхаме ток и компютъра тръгва. Нали? Упростено казано, така е. Но вътре има микропроцесор, който прави някакви по-сложни неща. Нали? Има памет и т.н. които са скрити. Това иска да ви покажа иначе като код как работи това нещо. Ами OpenSSL Public Encrypt, съобщение, изход, output просто го връща по този начин и Public Key. OpenSSL Private Decrypt, криптираме, абе, иди ред. Това е. За това нещо работите наречения OpenSSL. Не знам дали сте чували. OpenSSL движи, нямам статистика, но според мен повече от половината криптография въобще в света. OpenSSL може да си го инсталирате и за Windows, или да ползвате някакъв стандартен Sigwin. Има си командички, има много неща. Това му е UI-а, той се разпространява и като библиотека и в PHP, да кажем, и в други нали, среди. Той ви е дарен на готово. И така, с OpenSSL какво може да правим? Още едно демо съм ви приготвил. Как може да си генерираме ключ? Не е това. Генериране на ключ. Генерирането на ключ става ето по този начин. OpenSSL, сега ще ви го пусна. Вижте как му отне някакво време. И сега имаме Private Key PEM. Ето го Private Key. Имаме освен него и би трябвало да имаме и Public Key. Не е това. Да, трябваше да го пусна, сори, трябваше да го пусна в тази директория, защото сега в момента правя някакви Open Command Window, нещо не ме слуша. Стига бе, виждате ли Open Command Window? Е, да, не са Shift и точно това правя. Аз съм в зипа ли? Добре. Плёк. И сега вече получихме Private Key. Между другото, това съдържа и Public Key в себе си и от него може да го екстрактнем. Вижте сега, втория ред от командата ми е по този Private Key, моля, екстрактни публика. Тоест, стандарта на PEM файловете, тъй наречените PEM файлове, които са PKCS, не знам си кой стандарт, за Private Key-ове съдържа в себе си и Public Key. Сега от Private Key аз ще екстрактна Public Key, защото той го има вътре и вече имаме ето това. Ето това мога да ви го дам на вас.
Ето това би трябвало да го пазя в тайна, защото ако ми го гепите, вие ставате мене. Например, с такива килове се автентицира SSH. Чували сте SSH? Това е протокол. Linux-джият, ако иска да си влезе в сървъра през конзолата, прави SSH сесия. Това е нормалната автентикация в Linux и най-често тя става през килове. Тоест, ти си слагаш в една тайна директория private key и сървъра отсреща му набутваш този public key и кажеш, всеки, който се автентицира с private key, който съответства на този публичен, моля, пускай го. Той не е приятел, един вид. И тогава не въвеждате пароли. Обаче, ако ви гепят лаптопа, стават вас. Нали? Естествено, че винаги има този риск. И така, нямам повече време за public и private key-овете, затова нещо много по-лесно. Хеширане. Какво е хеш? Хеш е математическа трансформация, програмна трансформация, може и да не сте математици, за да хеширате, която трансформира едно входно съобщение в някакво число. Най-простичко казано е това. Например, когато ползваме структурата от данни хеш таблица, за hello може да излиза ето това. При hello излиза това. При пешо излиза нещо друго. И сега от това число, там в хеш таблицата се смята в коя кутийка попада този ки и се прави много бързо търсене със сложност единица, каквото и да казах, ще го учим в курса по структура данни алгоритми. Но това е класическата хеш функция, която служи голям брой стрингове или елементи да ги мапни към малък брой числа, например към множеството на 32 битовите числа, които са само 4 милиарда. А всички входни съобщения са много, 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 много повече. Нали? Оттам идва и концепцията, че имаме ентропия и че от хеша не може да възстановим входното съобщение. И така, криптографски силни хеш функции са такива хеш функции, при които е много трудно или много страшно ресурсоемко, ако имаш хеша да възстановиш обратно ключа. И съответно къде се ползват. Вместо да дадеш на някой паролата, ти хешираш паролата и я записваш хеширана. И от хеша няма лесен начин да възстановиш входната парола. Освен ако нямаш речник, в която пише на тоя хеш, това му е паролата. На тоя хеш, това му е паролата. Няма лесен начин да изчислиш тая функция, ама има лесен начин да изчислиш обратната функция. И можеш да пробваш всички думички, например всички столици. Някои се слагат Пловдив за парола или Мадрид за парола. Виждал съм такива хора и можеш да ги брутфорснеш, има такива неща. И така, ще стигнем до следващия слайд, където е как да пазим пароли, защото хеширането не е достатъчно, за да пазим сигурни пароли. Нали, няма някой в залата, който си мисли, че паролата ви за Windows някъде има на хард диска записана. Надявам се, че чак толкова наивни хора няма. Система, в която пазите парола в plain text, е писана от неграмотен човек и е абсолютно мега идиотична, която не знам как съществуват такива хора, но вярвайте ми, съществуват. Аз един път бях набарал всички пароли на всички студенти от ФМИ, защото те бяха в една система, която просто не ги криптираше. И която имаше Oracle с дефолтна парола, в смисъл System Manager май беше. И пусната от интернет да може се конектваш, да не забравям. Да. Така, Windows XP не е операционна система, то е UI, конзолно приложение с графичен UI. Както е? Да. Какво е криптографски хеш функция? Message Digest. Това се нарича още. Това е функция, която по някакъв ход връща някакъв изход и от изхода не можете лесно да възстановите входа. Пак казвам, има начин. Едната атака е речниковата атака. Речниковата атака, че имам едно DVD компресирано с 30 милиарда пароли. И аз знам, че парола 1, 2, 3, ето това е хеша. Коверти, ето това е хеша. И как хаквам паролата? Минавам през всеки ред и просто правя string matching. Нали? Това е речниковата атака. Има такива речници, може си напишете dictionary attack и ще се дръпнете примерно 100 гигабайтов файл с пароли, който е компресиран и като са разкомпресирани, може да се събере на хард диск. Така. И шанса вашата парола да е там е много голям. Но... Така, въпросът е как е възможно алгоритмично да се получи хеша, да не може да се възстанови. Първо, очевидно, броя различни пароли, ако е 128 битов, е 2 на 128, а броя всички входни съобщения е по-голям. Следователно има колизии, първо. А второто, отговор е, че има ентропия, т.е. има загуба, има не всички битове се вземат, а някои битове се вземат по повече отведнъж и се рандомизират. Това все пак е задача на математиците да отговорят на този въпрос, как точно го правят. Значи, има математици, има и криптоанализатори. В началото се ползваше MD5.
MD5 беше доказано, че е слабо и че има начин да откриваш по изходна парола входни съобщения. След това минаха към SHA-1, след това SHA-256, SHA-512, не са, че те така ми е по-лесно, RIPMD и има още 400 функции, може да си ги лиснати и да ги разгледате. И така, как се прави MD5, т.е. хеш, не MD5, сори. Първо ще ви го пусна, после ще видим и кода. Иди ред. Просто кажеш хешира и това. И всеки път, когато хешираш това, излиза едно и също. Но е възможно да въведа друго съобщение, да кажем ето това, и хеша абсолютно да съвпада. Това не е грешка, това е нормално, защото броя входни съобщения е по-голям от броя изходни съобщения, нали? Принципа на чекмеджетата на Дирихле. Не може да вкараме 120 ябълки в 100 чекмеджета, без да има в някой чекмедже повече от една ябълка, нали? Той ще има колизии. Ето, пак ви говоря за математика, не съм математик. И така, как хешираме криптографски? Ами, казваме хешираеми, пое този алгоритъм и false означава, нещо се даваше false, за да ви го направи в ето този вид, защото иначе излиза бинарно. Това е, абе, по 2 байта за всяко число, 16-тична бройна система ги залепва. Това е, затова слава false. Добре, преминаваме към по-интересната част, защото по-интересната част е как да пазим пароли. Това директно касае всеки един от вас, защото всеки един от вас, нали искате да ставате девелопери или сте девелопери? Не се бъркам, нали? Не съм се объркал. Всеки един, който прави софтуер, рано или късно ще има юзернейм парола някъде. Някой някъде ще въвежда юзер и парола, за да влезе в вашата система или ще се опита да въхакне. Как се пази парола? Очевидно, да я пазиш в plain text е ужасно неграмотно изпълнение и супер лоша идея. Никога не го правете. Това не е грешка. Това е много груба грешка. Направо феноменално груба грешка. Това е все едно да го направите без парола. Защо? Защото всеки един човечец, който има достъп до компа, може просто да отиде да събере всички пароли. И като събере всички пароли, знаете ли колкакъв процент от хората ползват същата пароля за мела си в Gmail? Бълшинството. Над 50. Много е лошо някой да вижда вашата парола. Другия въпрос е, че ако някой има достъп до сървъра, може да отива в формичката, която взема паролата и просто да напише един ред, моля да изпрати на този имейл адрес, юзера и паролата. Нали? И всеки път, като се логваш, да го направи. Това няма нищо общо с криптографията. Това има общо дали давате физически достъп на хората до сървърите. От желязото, смисъл, кой може да влиза в сървърното помещение, защото той може да детачни хард диска, да извади код му трябва, да го завинти пак, нали? Ако има физически достъп до и така нататък. Но тук много се отклонихме. Как се пазят пароли? Паролите са пазят хеширане с сол. Това е индустриалната практика, която осигурява едно добро ниво сравнение с това да пазваш clear text парола и сравнение с това да ползваш хеширана парола. Или с две думи, какво правим? Трябва да запазим паролата, примерно Гошо. Гошо е парола. Трябва да е Гошо 1, 2, 3. Трябва да го запазим това базата. Естествено, ако го запазим така, някой може да го прочете, нали? И след това да го вземе. Ако го хешираме хаш от паролата, ще получим нещо, което обаче, ако това Гошо 1, 2, 3 го има в някои от речниците по интернет, 100 терабайтовите речници, някой ще може да го декриптира. Затова какво правим? Правим един ранд. Правим едно рандом число. И това рандом число го записваме в базата. Значи в базата има две колонки. Рандома, нарича се още salt, и хеш на паролата. Вземаме султа, представете се, това е един стринг, апендваме го към паролата, която сме въвели, хешираме го това и го записваме в базата. Тоест, това нещо е тук, а султа я слагаме тук. Тоест, не пазим паролата, а пазим едно рандом число плюс хеша, който се получава от рандом числото плюс паролата. Какво? Въпросът е, ако някой, да, разбрахте въпроса, ако някой може да прочете, ако някой има достъп до базата, може да прочете и двете колони. Абсолютно си прав, но не може да прави речникова табла. Това е предимството. Тоест, той може да прави brute force decryption, но не може да прави речникова директна атака, такава смисъл, да вземе 100 терабайта речници, защото има рандом елементи, няма да има никакви съвпадения. Там ли имаш въпрос? Да, само спомена, нарича се Rainbow таблица, това, което казваш, е много трудно постижимо, но с Rainbow таблици е постижимо в рамките на, значи, по-рова стандарта, по-рова в рамките на 15-20 минути за 2 GPU-та се хаква с Rainbow таблици.
Сори, просто искам да го кажа, защото е много важно. Има и по-хитри неща. С GPU-тата нещата станаха по-сложни. Сега, нормална парола зависи какво е. При нормалните пароли над 20 символа са по-трудни. Сори, че го казвам, въпросът е, че тези хора ще пишат софтуер и този софтуер ще върти парите. Вярно. И просто искам да стане ясно, че трябва да се ползва Bcrypt за това нещо. Сори, че така го влизам, обаче Bcrypt е единствения начин, който ти гарантира, че не може да бъдеш удар. Има и други начини. Да. Индустриално, поне това, което ползва ASP.NET by default и това, което ползва PHP by default, което очевидно има и слабости, е нещо подобно. Тия схеми могат да се усложнят още, могат да се вкарат едни нанси, могат да се вкарат едни допълнителни рандом елементи, които са на ниво сървър, а не в таблицата. Могат да се вкарат и хардуерни устройства, които не могат лесно да ги вземете и да ги прочетете. Какво може да направим? Password hash и password verify, ако искам това ниво на security да вкараме, Password hash и password verify в PHP може да ви свърши работа. В ASP.NET и другите стандартни провайдери се ползват някакви подобни неща. Какво правим? Казвам, моля ползвай Bcrypt. Bcrypt е дефолтният стандарт за криптиране в PHP, който когато измислят нещо по-умно го сменят. И казваме, ето тая парола. Това нещо посолява, криптира и точно какви алгоритми вече може да се прочете в ползва. Иначе, как записваме паролата? Ми записваме хеша на паролата плюс султа, които, както знаем, може с малко повече хардуер да пак да ги хакваме. Сега колко бързо може да се спори и зависи от хардуера. Как се верифицира? Ами хората въвеждат някакъв ход. Пробват се. Ние му добавяме султа, хешираме го, султа е прочитаме от базата, хешираме го и проверяваме дали е това, което преди сме получили. Нали? Така. Тоест, при еднаква сол и еднаква парола, като хешираш, ще получиш еднакъв хеш. Но не можеш директно да правиш речникова атака, можеш да правиш обаче brute force атака. Тоест, да изгенерираш всички варианти на парола и да ги пробваш. И една по една да пробваш паролата А ли е? Не. Паролата Б ли е? Не. АБЦ ли е? И така да извъртиш всички. Познайте колко са. Ако паролата ви е 5-6 символа, не е толкова много. 26 на 5 степен са всички букви, които са по 5. Нали, не са толкова много. Ако ползвате 20 буквена парола с малки главни цифри и специални знаци, вече е по-интересен. Стигнахме до цифровите подписи. Какво е цифров подпис? Ами цифровия подпис е технология, която гарантира няколко неща, осигурява няколко неща. Автентичност на съобщения, неизменимост на съобщение и integrity. Какво означава това? Значи, имам съобщение. Удря му цифров подпис. Примерно, подавам си данъчната декларация по интернет. Удря ми цифров подпис. Аз имам private key, който стои на смарт карта, тъй наречените сертификати. Значи, в българската индустрия, тия, които продават цифров подпис, ви казват, ето ти цифровия подпис, ти дай една флашка. Виждали сте? Това не е цифров подпис. Това е Key Store, който пази ваше private key. Обаче, понеже е много сложно лелките в почта да го обясниш, затова те го наричат цифров подпис. Нали? Значи, това е private key. Там се ползва public key и private key. Когато ти подпишеш нещо с твоя private key, който имаш само ти, т.е. стои физически на флашката и компютъра има достъп до него само докато флашката е закачена вътре, нали? Т.е. някаква сигурност има, освен това има парола и пин код и така нататък, подпишете ли това с private key, се получава цифров подпис. Той цифров подпис какво казва? Казва, аз гарантирам, че ето това съобщение е подписано с private key, който е издаден на Наков. А кой гарантира кой е private key на Наков? Ами те наречените certification authority, за които ще станем дума след малко. Това са някакви органи, на които ние вярваме. Примерно, информационно обслужване имат Stampit. Сертификационен орган, който спазва там всички световни изисквания и печата тия смарт карти, доколкото знам в печатницата на БНБ, където има там бат секюритито, има една стъклена врата 2 метра, където не можеш да влезеш, издържал на директни попадения от бомба и някакви такива истории. Легенди се носят, не знам дали е вярно, аз там не съм ходил. Та, в крайна сметка цифровия подпис е базиран на публични private ключове, на public key криптографията и входното съобщение минава през хеширащ алгоритъм и се получава хеш стойност. Примерно SHA-256. След това нещо се подписва с private key, вашия.
пъха ти си смарт картата в USB-то. То не, аз ще кажа, че вашия компютър прочитат private key, това не е така. Вашия компютър праща ето тоя хеш през USB-то върху смарт картата. Смарт картата вътре го подписва, т.е. цифровия подпис се случва механично в онова устройство, външното, ех, че няма, имам в чантата. Такова нещо и в крайна сметка излиза подписа. Когато ползвате смарт карти, което е така по-високия левел на security, защото моят сертификата да е в файл. Тогава като ви гепят лаптопа, са ви гепили сертификата, нали? Ако ви гепят хардуерното устройство, то има и пин, нали? Трябва да въбият да си кажете пина. Защото ако го сбъркате твърде много пъти, той изгаря, нали? Има нормални такива security неща. В крайна сметка получавате цифров подпис. Какво е това? Това са едни байтове, които казват, ето това го е подписал човека, който има е той публичен ки. А кой е човека, който има този публичен ки, зависи от сертификата, който имате. Значи тук не говорим за сертификат, само за подпис. Как се проверява цифров подпис? Имаме подписано съобщение. Тоест, Пешо казва това, аз го направих. Праща ви имейл и казва това от мене. И ви хеширате това нещо и получавате хеш стойност. След това имате цифровия подпис, взимате го, декриптирате го с публичния ключ на Пешо. Някой твърди, абе това Пешо го направи. Имате публичния ключ на Пешо и сте сигурни, че е той. По някакъв начин сте сигурни, че е той. Декриптирате подписа, получавате хеш стойност. Хеширате оригиналното съобщение и сравнявате двете хеш стойности. Ако съвпаднат, значи подписа е верен. Тоест, наистина това съвпадение означава, че ето това съобщение е подписано с ето този ключ, който вие го нямате, но може да го проверите, защото имате съответния му публичен. И сега най-големият проблем, първо ще го покажа, е всъщност как знаете кой ключ на кого е. Това е най-големият проблем в криптографията в момента. Тоест, има ключове, има начини, обаче не има лесен начин да знаеш, да си сигурен, че това е ключа на Пешо. И ни числа, ама на Пешо ли е. Плюс това, ако на Пешо му гепят ключа, той трябва да го смени, нали? Някой трябва да му произведе нов. И така нататък. Така, само с две думи как се прави това подписване. OpenSSL има подписване, ще ви го пусна директно. Подготвил съм ви демо. Имаме съобщение, имаме private key, подписваме го с него и след това с public key проверяваме сигнатурата. Ако сигнатурата е валидна, ако сменим една буква в public key, той вече няма съответства на този private и сигнатурата вече няма да е валидна. Само че ми каза, че е сбърка го key. Трябва така да променя нещата, че да го направя валиден key. И тогава получаваме invalid. Тоест аз подмених кия, а мога подменя и съобщението. Като source code какво представлява? Ами OpenSSL site и OpenSSL verify. Подавате ключа, цифровото съобщение и така. Няма да се занимаваме толкова с това, защото искам да ви разкажа и за цифровите сертификати. Само да ви покажа малко по-интересно нещо, PHP не го поддържа, затова съм го направил в C-Sharp. Това е подпис на XML документи. Това е начинът, по който ви подписвате данъчните декларации. Ако си подадете ДДС-то по електронен път, най-вероятно ползвате XML документ. Защо? Защото XML може да опише произволен документ, нали? Смисъл универсален. А подписа, когато го направите, вижте какво се получава. Получава се ето това нещо. Ето, т.е. ви имате XML отгоре и имате сигничър. Има един такъв стандарт XML сигничър, който са имплементирал всички големи. При оттам Javari, .NET, G го имат. В PHP може да се дръпни като външна библиотека и в Snap навсякъде се поддържа. Сега тук този код няма да го показвам в детайли. Генерирам random RSA key и правя сигнатура с него. Малко безсмислено, защото като е рандом, нали? Няма как после да я верифицирам. Просто ви показвам какво е XML сигнатура и стигаме до най-интересната част. Връщаме се на въпроса. Как доказвам, че на Наков ето тия числа са му публичния ключ? Аз мога ги публикувам на моя сайт, но някой, който ви е интернет провайдер, може да ги подмени тия неща, защото трафика минава през него. Нали знаете за мен да мидъл? Всеки през който минава вашия трафик, демек мрежов кабел, ако минава физически през него, може да ви подменя трафик. Освен ако не ползвате някакви допълнителни нива на защита, като SSL. SSL знаем, че се хаква, ако не се хаква, ще нямаш да го ведат като стандарт. И т.н. Но тук вече влизаме в нали, конспирацията, ЦРУ слушали всичко или само част от нещата. Нали. И т.н. Какво е PKI? Public Key Infrastructure. Значи някакви хора са събрали, са казали, добре, трябва по някакъв начин непознати хора по интернет да си вярват. Е как го правят държавата? Как
В хотела ми вярват, че аз съм Светлин Наков. Аз им дам лична карта. Те вярват на кого? Ми на полицията. Полицията издава лична карта и понеже хотела вярва на полицията и понеже аз също вярвам на полицията, те ми вярват на мен, без да ме познават, нали така, по този документ. Това нещо е PKI в дигиталния свят. Значи, има едни агенции от Certification Authority-та. А на тях просто някой им вярва. На VeriSign всички им вярват. Има ли причина да им вярват? Не знам. Но всички им вярват. Ако вие си пуснете вашия web браузър или телефон, ще видите, че root сертификата на VeriSign е там. Тоест, ползвате ли Chrome браузър или Firefox, вече вярвате на VeriSign. Те са ченгета. МВР-то. Така. Това са те наречените Trusted Root CAs. Сега ще ви ги покажа. Пускаме един Internet Explorer и казваме Tools Internet Options и това ми е най-лесният начин и отиваме Content Certificates. Trusted Root Certificates. Ето това са всички сертификати, на които безусловно моя Windows вярва. Не казвам за ваше, защото при вас може да е друго. Например, вярват на Baltimore Cyber Trust. На този сертификат се вярва безрезервно. Счита се, че тези хора не са измамници и че те няма да издадат сертификат, в който пишат, че аз съм Бил Гейтс. Дали наистина е така, вече може да се спори, но е така. GoDaddy, DigiCert, вижте, доста са. Microsoft, VeriSign и така нататък. Така, това са те наречените root сертификати. От там нататък имаме Certification Chain. Ще ви го покажа много лесно това нещо. Отиваме на SoftUniBG. SoftUniBG е през HTTPS. Тоест, чрез цифрови сертификати, моя лаптоп вярва на сървъра на SoftUniBG, което е някакъв Internet Information сървър. Как точно вярва? Свързват се по SSL. Единия вика, о, здрасти, дай ми един session key да се разменя. Разменят си един session key. Как? Ами, всъщност, сървъра праща неговия публичен ключ, а сървъра си знае private key. Аз вярвам, че това е сървър, публичният ключ наистина на SoftUniBG, защото вярвам на ето тези хора. Вижте сега. Доста е сложно да се обясни с две думи, но някакви хорица, на които моя браузър вярва, UserCert, са издали Positive SSL и аз съм си купил такъв сертификат. И всъщност, моя браузър може да е сигурен, че отваря наистина SoftUniBG, а не някой, който се представя за SoftUniBG. Защото пък е и тия хорица, UserTrust, за да ми издадат този сертификат, не само, че съм дал пари, а те са верифицирали, че аз съм собственика на SoftUniBG. Тоест, ако аз нямам достъп до SoftUniBG, и те не могат да проверят това нещо. Това как го проверят? Викат, качи е този файл. И те си го дърпат и виждат дали си го качил. Нали? Както Google ви проверят дали сте собственик на сайта. Ако аз не съм собственик на сайта, те няма да ми издадат този сертификат. Обаче аз ако сега продам SoftUniBG, аз ще продължа да имам такъв сертификат. И те трябва да го револкнат. Има е там revocation list, т.е. мой се анулира. Т.е. МВР може по погрешка да ми издава документ, защото съм се представил за брат ми, да кажем. И ако ме хванат, ще револкне документ. Ще го обяви, че е невалиден, ама аз ще го имам физически и мога да го покажа на катаджиите и, нали, и те, ако не направят справка в регистъра, няма да фанат. Също нещо и тук, ако не направите справка в CLR, няма да разберете, че е така. Та, какво представлява един сертификат? Ами, той е издаден на някакъв subject, например на SoftUniBG или на NACOV. Ако си купите от някакви тук българи, те ще ви издадат и там ще пише Светлин NACOV, това му е генето, това му е public key. Ето го public key, вижте. Сега ще ви го покажа. Така ли е, public key. Ето това е public key. Тоест, в този сертификат пише, ако вярвате на ония геотръсли, какви бяха? Ако вярвате на тях, те са ченгетата. Ако вярвате на тях, да те гарантират със своето име и репутация и неподкупност, че този публичен ключ съответства на ето ония private key, който стои на сървъра на SoftUniBG. На сървъра на SoftUniBG в едно файлче има Begin Private Key. Сега, не е точно в едно файлче, криптирано е с пароли, малко по-защитено е сложено, но Private Key на SoftUniBG стои в дейта центъра на Telepoint в нашото желязо, което сме си купили, импортнат в Windows Certificate Store, защото ползваме Windows и Information Server. А Public Key, това е публично. Това не е тайна. И ако аз вярвам, че това е истинския public key на SoftUniBG, значи, че аз вярвам на ето това нещо. Той я гарантира за другия, а другия се гарантира за третия. Това е начинът. Това е PKI. Public Key Infrastructure. Така public
Key Infrastructure дава възможност двама, които не се познават, не са познават помежду си да си вярват. Моя лаптоп не познава софтуни BG. С едно пешо не познава Гошо. Но и двамата вярват на ето, ето той е User Trust. Просто му вярват. Ако не искате да вярвате, не ползвайте веб браузъри. Или отидете и го изтрите. Вие може да отидете и просто да изтрите тия сертификати. Нали? Може да отидете ето тук, Tools Internet Options, Content Certificates и просто може да ги зачистите. Дел. Да чупи нищо. И так, сега нямам даже права да ги изтрия, както да. Не го правете, защото все едно да спрете да вярвате на полицията, нали? Защото имало фалшиви лични карти. Ами това е въпрос на пари, най-вероятно. Та, видяхте какво е Certification Chain и цялата история. Та, това, което ви показах, са тъй наречените X509 сертификати. CER файлове. В един CER файл пише, ето твоя сертификационен орган гарантира чрез ето тази сертификационна верига, онова дравче, кой на кого вярва, че този публичен ключ съответства на ето този. В интернет те са за домен, т.е. сертификатът ти е за SoftUniBG, да кажем. Той не важи за NACOV.com. За NACOV.com ви трябва друг. Нали така? Всъщност това е вашата електронна лична карта, в която пише, този ключ е на твоя човек. Когато говорим за цифрови подписи в България, закон за електронния подпис, ви получавате на смарт карта private key плюс един CER файл, който е public key. В public key пише stamp it като certification authority, което се признава от държавата официално по закон, гарантира, че private key, който съответства на ето този CER файл, е на лицето Светлин Наков, след това е ЕГН. Това е цялата работа. Електронен документ. И сега има self-signed сертификат. Случва ли се да отидете на един сайт и това да кажа, бе, опасно е тук, не е наред сертификат. Сещате ли се? Едно гадно съобщение и все пак да. Това са те наречените self-signed сертификат. Сега ще ви генерирам един такъв. Как се генерира self-signed сертификат? Тия ще ги изтрия. Ами може да се направи с OpenSSL. Първо, аре бе, изчезни. С OpenSSL казвам, генерираме RSA key. Да кажем 1024 битов. Пускаме тая команда, получаваме кия и получаваме тоя server.key. Това е private key. Всъщност private key плюс public key, както знаем в тия... Абе, и двете стоят вътре. Така. След това мога да кажа, направи ми сертификат request, за да не пиша всичките там реквеста за кого е, примерно за NACOV, коя организацията е т.н. Съм ги набутал в OpenSSL CNF, момент само, CNF. И тук съм казал Borrowed, SoftUni, Software University, SoftUni, BG, Дарадара. Ще ви покажа къде отиват тия неща. Набутал съм ги и съм казал, моля, направи ми сертификат request. Той е сертификат request. Може да се го генерира всеки един човек. Мамица, тати. Защо нямам пейст? Нямам пейст. Второто копче е с Modified Properties. Добре, ще си отворим. Ех, че просто ти е невероятна. Е, стига, ре! Е, не може. Добре, пускам ви целия CMD файл. Не знам какво се щупи, нямам време в момента. Ще ви покажа какво става. Просто нямам време в момента да го махай сега, мръсна. Защото ми свърши времето. Така, генерираме request, сертификат request. И това е сервер CSR. Той е файл, ако искате да си купите сертификат, вие го пращате на VeriSign. Или на някой, на супер хостинг, да кажем. Всички хостинг продават сертификати. Вземате този файл и го пращате. И те казват, в този файл пише, че ти си NACOV.com. Я докажи. Доказваш по някакъв начин. Има различни начини. Примерно имаш имейл от NACOV.com или качваш един файл техен или през DNS. Има различни варианти да докажеш, че си NACOV.com. По неоспорим начин и те ти издават CRT. И в момента аз имам сервер CRT. Това е self-signed сертификат, погледнете. Забележете, че той е от тия гадните дет ним са вярва, виждате ли? С хихче. Това е сертификат, за който познайте кой гарантира, ами никой. Тоест, сега аз съм си напечатал на принтера лична карта и на нея пише Светлин Наков, но тя не е издадена от Министерството на МВР-то, ами аз сам съм си я издал. Това е self-signed сертификат. И това е нещо, което... Защо все пак го ползват хората? Защото е без пари. Ако искаш да пуснеш SSL, да имаш HTTPS на един веб-сервер в Apache-то, трябва да имаш сертификат. Ако аз искам да му вярвам на това,
Аз мога да го инсталирам в Trusted Store ответи и да кажа, пич, на това му вярвам. Просто мога да отида ето тук и да кажа, моля сложи ми го това нещо в Trusted Store Content Certificates, Trusted Root Import и сега казвам, само че то, да, тук трябва да се прави малко по-сложно. Не е точно CR файла, трябва да го пакетирам в PKCS 12 формат, малко по-сложно, но аз мога да го инсталирам и да почна да му вярвам. Та, това иска да ви покажа как се генерира сертификат. Значи CSR е заявка за сертификат, която се подписва от някой. Ако това го подпишат МВР и вие вярвате на МВР, този сертификат ще е по-истински, отколкото ако аз сам си го подпиша. В случая с последния ред от тук, аз сам си подписвам сертификат. И затова се нарича self-signed. Тоест, аз самичък на мене си издавам сертификат, че аз съм примерно Наков.com. И в този сертификат ЦРТ, какво има вътре? Ами, пише, че аз съм info@softuni.bg. Обаче, ето, тая информация никой не е проверил дали е вярна. Аз мога да пиша, че съм Обама. И адреса ми е whitehouse.gov. Нали? Ама дали някой ще ми вярва? Ако VeriSign го потвърдят това, целият свят ще вярва. Но те няма да го потвърдят. Нали? Другия въпрос е, че има някои слабости в тия процеси. Ами това беше, което иска да ви разкажа. Показах ви се сертификатите и генерацията, така че надявам се ви е било интересно. Въпроси? Няма време за въпроси. И така, почивката в 12:10, значи 10 на минути имаме. Да идва следващия лектор да си гласи работите. Работите, да. Има кафе пауза и твитвайте на SoftUni.conf тага.